Трябва да има ъгълче. Търси от другите. Това е Ани, която реди пъзъл от 25 части, който вижда за първи път. Браво, Ани! Браво! Това ще му намерим място тогава. Хайде, вземи друго. Вземи друго, после ще го сложим това. Вземи някое друго да поставиш. Хайде, намери мястото на това. Къде е ъгълчето? Не там, миличка. Не. Много сръчна пипа. Много сръчна пипа за дете на 2 години. Я пробвай тук. Бе, мамо, защо я подсказваш? Бе, тя си има някаква... Да пробва и казвам. И тя като пробва ще го намери, разбира се. Тя като... Въпросът е да си намери място. Да, тук трябва да е. И Ани мой, то много трудно влиза тук. Не, то много трудно влиза тук в ъгълчето. Трябва да... помогне. Хайде. Браво! Чудесно. Сега баба ще го оправим. Стой. Мамо, затъмняваш, не? Не се побира. Да. Бе, Ани, не си бутай мами наредените. Хайде сега да търсим мястото на това. Мамо, тъмниш ми. Е, така от другата страна ела. Обезверява, когато дълго време не може да му намери място. Хич Ани не се обезверява. Не съм я виждала да се обезверява. Ако на 25 части 30 му помогнеш за една, не е кой знае каква помощ. Не, но... Къде е това, баба? Ето намери местенце. Там ли е местенцата? Ау, браво! Браво, Нани! Хубаво да го сложи, обаче... Браво, миличка. Така, да не разместваш другите. А как сръчно попитвам? Чудесно. Кучето излезе, да? Още малко от ушенцата. Има, Боби, ти изпускаш. От ушенцето, бабо, малко трябва да сложим. И има ги всичките, мамо. Виж колко парченца има тук още. Всичките ги има. Потърси ги, бабо. Вземи си някоя и му намери място. Прави това. Само реди. Намери го. Е, тук е някъде из тия парченца. Има ги, мами. Всички ти ги има. Много сърдно с нея. Те не са толкова. Не, там, баба, там няма да стане. Търси друго място. Тя още не знае принципа откъде се почва, че се почва от рамката. Тя си почна от средата ни. Хайде, щом си го намерила, го слагай. Дали е там? Браво, Ани. Браво, Нани! Просто уникална, баба. Браво, Мишко! Точно там е това. Ти си уникална. Само трябва да му намериш мястото, как да го завъртиш всъщност. Леко го завърти, баба. Лекичко, само за да влезе. Сега ще ги натъманим. Те, маменце, тия пъзели, понеже са за по-големи дечица доста, които не си бутат частите. Да, баба, там сложи го това. Не там, където беше почнала. Където беше почнала горе. Мами, тук е добре. Тук е добре. Тук ти си го беше. Сложи го, само му намери местенце. Така. Точно, мамен, така. Чудесно. Само хубаво го сложи. Леко да легне в легълцето. Така, браво. То няма... С ръчката. Това къде е? Помпонче. Помпончето. Има, търси го, че. Хайде едно по едно ще ги намерим. Не знам, ти ще кажеш там ли е? Не. Е там. Ми пробвай. Не знам, баба не вижда от тук. И там не е, баба. Мамо, остави я да си. Малко такова, че да не се уморява, бе. Няма проблем. Тя ще го намери, ако знае къде. Ами пробвай, баба, не знам дали там ще стане. А ти къде ги навара? От чекмеджето.
Хайде. Хайде, не работи. Ето и на тебе. О, Боже, какво ще кажеш на баба? Това къде е? Кажи ми си. Да, това. Я... Я ето това нареди. И е тия двете. Тия двете. И това ще му намерим мястото. Първо тия двете сложи. Намери му мястото, мама. Хайде. Дали е там? Да. Чудесно става там. Браво, Ани. Айде сега я на това. Кажи, купкаме солетки. Да, Дай да айде видим. слагай го. Слагай го да видим. Хубаво. Значи не е там. Там е. Как ще не е там? Там е, разбира се. Просто това си го е завъртяла. Не както Я трябва. пробвай сега. Я пробвай пак. Тя още няма навика да си оправя парченцата, които си е развалила. Добре, бабо. Това че почти е цяло. Малко от ушенцето му липсва, иначе е цяло. Не ги махай, чудесно са. Хайде, давай нататък другите да поставим. Къде беше това? Хайде, слагай го, де. Чудесно. Браво. Фръцло. Браво. Ей, фръцло. Браво. Да, бай. Капки след. Кая чупи. Не, тези не са от Тези тук. са от другото. От котето. Там са твоите частички. Ето ги. Ани, ето ги, маме, тук. Това къде е? Къде е, баба? Къде, баба? Не, миличко, там е въгълчето, е по-особено. Мамо, нека тя достига до извода, е ли там или не е там, да пробва. Ето го. Видя го. Ето. Видя го. Виждаш ли? Ама не искам. Ама не, аз си казах по-особено и тя вика това е. Няма. Това къде? Той е гледало половин час как се редат и вече е схванало нещата. Не, просто който си го може. Кая и 2 часа да гледа. Хайде, миличка, намери къде е. Търси го, бабо. Търси го. Къде се... Къде да го сложим? Хайде да видим. Там е, нали? А? Не. Не е там. И ще го търсим на друго място. Айде някое друго парченце вземи. Тя понеже вижда, че съвпада от едната страна там горе-долу и се обърква. Ай, така! Айде, слагай. Хубаво. Ама, мами, ако не пуснеш това парченце от тая ръка, няма да успееш да сложиш хубаво другото. Ти, кака ти, сестра ти сте уникални в това отношение. Хваща, не? Абе, Ани, на тебе... Айде, баба, още мъничко останаха 4-5 парченца да ги сложим. Ела, Ани. Ела, баба, да довършим. Ти на най-лесното са. Кученцата. Ела да довършим кученцата. Айде, баба, още няколко остана. Ела, мами, да си ги наредиш тук и после мама ще пуска клипче. Да. Ани, на тебе... Ти закуша носи също като на мене. Страхотно, нямам думи. Кидей. Еми, ти ще кажеш кидей. Не е това, ми. Търси му място. Къде е? Точно така. Ама, Завърти го така, че да стане. Ох, бе, мамо, бе. Остави я тя да си ги стига сама до... Ма не иска. Там е, мами. Само го завърти. Хубаво да легне в легаловче.
Не е така. Малко го завърти. Нищо, тя ще го види като... Да. Това ще го оправим. Така и до него това. Браво! Виждаш ли, че си ги вижда в един момент? Може да не го види много дълго време, но в един момент ги вижда. Това къде е? Опа! Браво, Наня! Къде баба падна? Ей, сега и на Елито ще дадем. Я да видим. Да! Айде, това не е последното. Край. Няма повече. Край, ти изпусна ли си това? Абе, Още 2-3 останаха. Браво, Чедо. Страхотна си. Браво. Чакай, Кайче. Чакай, баба, още едно нещо да постави Ани и Нала да го... 2. Айде, сложи го. Помогне мама, ако не можеш сама да го... Браво. Браво, Чеди. Хайде, кончето гледа как редиш пъзела. Давай сега. Още накрая останаха двечки само. Да, баба. Да. Няма повече столетки, баба. Ми, ти си пропусна. Да, ето. Това е последното. Уникално е. 2 пъзела нареди за няма час. Какъв час бе, мамо? Какъв час бе, мамо? Това клип е 11. Браво, Нани, Ани, обърни.